Гражданите на Бразилия, най-голямата икономика в Латинска Америка, гласуват на втори тур, за да изберат следващия държавен глава. Изборът се свежда до двама кандидати в двата края на политическия спектър – крайнодесния Жаир Болсонаро и левия Фернандо Хадад. Очаква се избирателите да предпочитат кандидата на социал-либералната партия Болсонаро, който е бивш военен и обещава строги мерки срещу корумпираните политици и държавните служители. Внезапният му възход бе подпомогнат от протестите срещу лявата работническа партия, която управлява Бразилия в 13 от последните 15 години, но затъна в огромни скандали за корупция и подкупи. Президента Дилма Русев бе свалена с импичмент, а бившия държавен глава Луис Инасио Лула да Силва влезе в затвора. Гласувах за Болсонаро, защото искам една по-добра страна. Вярвам му, той предлага повече сигурност, мир и любов, по-малко корупция. Той трябва да стане президент. Гласувах за Хадад, защото той олицетворява приемствеността в утвърждаването на демокрацията. Не мога да пусна бюлетина за кандидат, който дори не се яви на дебати. Последните проучвания на общественото мнение показаха, че Хадад е стопил леко преднината на Болсонаро от 12 на 8 процентни пункта, но това едва ли ще бъде достатъчно да го победи. Имаме възходящ тренд в последните анкети и се надявам да постигнем голям резултат тази нощ. Страната е на кръстопът и проектът, който представихме по улиците, изглежда печеливш. Нацията е в риск, демокрацията е в опасност, индивидуалните свободи също. Трябва да защитим националните постижения на Бразилия. Сондаж на агенция DataFola дава 55% за Болсонаро срещу 45% за Хадад. Ключова за крайният изход е избирателната активност и кого ще подкрепят колебаещите се бразилци.